Съм много обичав човек. Да. Определено да. Отговор на този въпрос е да. Много е яко за чувството, че ти да обичаш някой и той да те обича обратно. Просто най-якото чувство на планетата. А да знаеш, че те обича обратно. Много е яко. И да. Всъщност, какво? Да. Най-гадно чувство е на несподелената любов. Знам някои хора, на които се случва това в момента. Да, наистина съжалявам хора. Наистина, наистина. Желавам ви да се чувствате един ден така, както се чувствах аз. И да, жалко се. Човек го заслужава. И да, това е най-яко чувство. Както казах вече, повтарям се! Защо приключим пак става толкова дълго? Добре, ми това е, да. Довиждане.